Добре, Данито, 2 седмици след двустранна корекция. Как се чувстваш? Супер. Уникално се чувствам. Не съм си представила, че ставаш след операция и ходиш. Това е просто операция на крака, след която тръгваш веднага. Просто нямам думи аз. Болката как ти е? Нямам болка. Първите Честно два-три казвам. дена някакъв дискомфорт, Не, някакъв. нямах никакъв дискомфорт. Не знам на какво се дължи. Уникално е просто. Добре. Препоръчвам наистина. Който има проблеми, Твоите кокалчета не бяха много големи, но бяха болезнени, нали? Това е причината. да, това е причината, определено. Пречиха ли ти да носиш широки обувки, в смисъл високи токчета, такива неща, по-тесни Само обувки? маратонки можех да нося Но въобще. другите обувки от по-затворени, Не, нямах други по-остри. обувки. Заради болката. Да. Добре, сега ще покажем. Ето ги. В общи линии крачетата. Как бяха? Виждате, че деформацията не е голяма, но пък е много болезнена. И това е причината за интервенцията. И когато се направи на време, както виждате, няма болка и дискомфорт. И това ще мине. Сега ще махнем бинтовете. Я да ги видим сега как изглеждат. Може да ги Отваряме видиш. очите. Отваряш очите вече. Добре. Супер, много са яки. Какво ще кажеш? Уникално. Харесват ли ти? Я да ги Да. видим. Хоп. Виждате няколко малки дупчици. И, както казват, и това ще мине. То виждате, я размърдай пръстите малко, палците. Браво! За първи път след 2 седмици ги мърдаме. Раните са перфектни, както виждате. Сега ще свалим конците и Дани ще премине в нормални обувки. Широки вече. Така, вече сме с маратонки на вторите седмици. Ето ги обувките. Какво ще ги правим сега тези обувки? Хайде! Трябват ли ти още? Не. Така ли? Добре, я да видим. Даже заминавам към коша. Добре ходиш, добре се справяш. Викаш, няма Пускам да ти ги! трябват. Пускам Еми, ги! щом няма да ти трябват вече, добре.